Следващия гост на 12 плюс 3 е социолога професор Иво Христов. Здравейте и за много години, професор Христов. Здравейте за много години. Каква политическа година започваме, професор Христов? По-рано в предаването господин Иван Костов каза, че все още не сме излезли от политическата криза. Това, че имаме правителство, че имаме работещ парламент, не означава, че сме излезли от политическата криза. Как изглежда картината през вашия поглед? Аз не знам кои са, как да кажа, индикаторите или критериите за политическа криза. Ние в някакъв смисъл живеем в политическа криза в последните 32 години. Така че въпрос на действително на предварително определение, а иначе по същество, да, има още трусове от преминаването от авторитарния режим на Борисов към очевидно някакъв нов режим и ще се мине през поредица от такива сътресения. Но винаги е било така. България е в каскада от кризи. Имаме здравна, енергийна, инфлация, очаквана стагфлация, казусът с Северна Македония. Хората очакват бързи и точни мерки, решаване на тези проблеми. Как смятате, новото правителство ще успее ли да се справи с тези предизвикателства? По-скоро не. Поне на този етап, това съвсем не означава, че това правителство ще бъде сменено или пък че то ще бъде заменено с някакъв друг режим. Просто те постепенно ще калибрират една или друга криза, ще се нагодят към една или друга криза, вероятно ще има и смени персонални. Но това не е толкова важно. Важното е, че голяма част от тези кризи, които вие посочихте, са продукт на първо на вътрешни структурни тежки дисбаланси в българската икономика, които така или иначе бяха прикривани или покривани или притискани в особено последните 10-15 години, тъй като България не се намери режим, който да има компетентността и куража още да се опита да ги решава, да речем частност в енергетиката. По отношение на казуса с така наречената Северна Македония, това е външен геополитически казус, който ще бъде решен, така както са казали нашите геополитически господари. Така че тук не виждам особени. Ето е ясно как. Поради ред причини от геополитически характер, Македония трябва да бъде вкарана в европейската кошара и тъй като българите са решили, че могат да се разправят или поне да стопират този процес, затова това е една от причините за смяна на предишния кабинет. Разбира се, не е най-важното. Бих казал най-маловажното, но тя също е от значение. Така че. Тоест, в един момент, според вас, ще отстъпим от досегашната позиция под въздействието на външния натиск. Има някаква форма на, предполагам, че това ще бъде опаковано в някаква благовидна политкоректна форма и ще излиза като победа и от двете страни. Но ако оставим на страна емоциите по отношение, така наречения северно-македонски казус, а ние по отношение на Македония никога не сме разсъждавали хладно, трезво, с повече ум и по-малко емоции, нещата са следните. Там имаме нещо, което е прилича на държава, което е изградено изцяло на антибългарска основа и ако те трябва да отговорят на нашите условия, това означава, че трябва да представят да бъдат това, което е. Което е несериозно, т.е. това няма да се случи. От друга страна, Македония, както и България, не са важни като държави, защото те не са такива вече, много отдавна, а Македония никога не е била. И там е важна територията, геополитическата територия. Едната държи долината на Варта, другата държи движението на от запад на изток по посока на Черноморския басейн, където е ключа за Палавката в момента. В контекста на драматичните противоречия между Съединените щати и Русия, поради тази причина македонския пъзъл, който е един от най-древните пъзли в тази голяма картина, ще бъде решен по начин, който е необходим, а именно да бъдат вкарани в Европейския съюз. Ако управляващите отстъпят... Конкретиката не е толкова важна, как ще се случи. Моля? Казвам, ако отстъпят от досегашната позиция, дадем зелена светлина на Северна Македония, как ще бъде обяснено това на обществеността? Виждате какви са нагласите вътре в страната? И не са изключени протести? Аз виждам какви са нагласите, но от друга страна на мен ми е ясно, че тези нагласи много лесно могат да бъдат манипулирани. Същите са нагласи от друга страна на Осогол, ако не знаете случайно. Там също би се приемало като едва ли не национално предателство да клекнат под бугарите, да използвам тяхната очарователна лексика. Така че, в крайна сметка, очевидно е, че, как се казва, инжекцията ще бъде давана на порции сега в контекста на бустерните дози. Ще има първа, втора, трети, ако трябва и четвърта бустерна доза за пълна историческа амнезия. Така ще стоят нещата. Ще бъдем гощавани в този очарователен микс между
хайде да оставим историята на историците и че ние трябва да гледаме напред, а бъдещето икономическо, икономизирано. Това е другото име на неохарвардския блудкаш, който се представя за върха на сладоледа в България. А как гледате на предложението на Слави Трифонов, който казва да дадем зелена светлина за членство на Северна Македония в Европейския съюз, но срещу отпадане на визите за българи в САЩ и незабавно влизане в Шенген? Вижте, допустима ли е подобна сделка? През цялото ми уважение към господин Трифонов, кой още е решил, че българите са фактор, с който някой трябва да се съобразява, а всичко го ще е да поставят условия? Така ще отговоря. Не сме ли фактор? Нали сме член на тази общност? Ма много ми моля. Мисля, че водя сериозен разговор. Има разлика между видимост и същност, или между същност и съществуване, както казваше известният философ Маркс. По тази причина няма какво да се самозалъгва. Нито България, нито Македония са фактор за каквото и да било. А как ще бъдат решени останалите кризи? Енергийната криза, ето управляващите взеха решение, наложиха мораториум, казаха, че това време на мораториума им е необходимо, за да видят какво се случва в този сектор. Дали има какво има да се случва? България 40% от енергетиката, от електричеството се подава от АЕЦ Козлодуй, което все още не е доубита, но в контекста на зелената сделка това ще постигнем. Предполагам, в един момент. Там нищо не се е променило в изходните условия, т.е. поне производствените разходи са най-малкото същи, които са били миналата година. Цялата драма с така наречените цени на тока е изключително спекулатива и това се знае от всички така наречени компетентни органи. Тук е въпрос на политическа воля и на съотношение между групировки, дали се вложи едното или другото. Използва се външната среда, енергийна среда, тя също е изкуствена. Цялата истерия с вдигането на цените на енергоносителите в Европейския съюз е продукт на нещо, което се пробута на широката публика като зелена сделка, за да могат така наречените нови енергийни източници да станат 100 години конкурентно способни, защото никой няма да бъдат такива. Говоря за вятърната енергия, за, както се казва, свободни от карбонови емисии форми на генериране на електричество. И единственият начин това да се случи е този, а именно да бъдат създадени такива ненормални, истерични, бих казал, икономически и институционални условия, при които неефективното икономически да стане ефективно на фона на другите неща. Ли знаете, че ние американски танкери бяха тръгнали за Източна Азия и изведнъж се върнаха обратно в другия край на света, защото се оказа, че дори газа, който се пренася с танкери, се оказа конкурентно способен в условията на истерични цени на електроенергията и на енергийните източници в Европа. А така. Премиерът Кирил Петков обаче сочи с пръст Комисията за енергийно и водно регулиране и казва, че те са виновни за това, което се случва. Процентите. Типично по славянско-руски образец, не е важно какви са структурните причини за проблема, кой е виновен. Като отрежем главата на един и сложим другия, изведнъж цените ще паднат надолу. Това сериозно ли? Управлява ли се по правилния начин здравната криза у нас? Ето, Омикрон е вече в България, а в момента заседават експертни съвети, които мислят нови мерки. Господи мой, каква здравна криза? Вие нямате здравна система, значи за да има кризата е качество на системата. Когато вие нямате система, тя не може да имате качество и това качество или състояние по-скоро. Кризисно. Да не ви дава Господ да опрете до българската система на здравеопазване, такава няма. Уверявам ви, разпаднала се, знам го по личен опит, някой от тях трагичен. От миналата година и началото на тази. Така че няма какво да се лъжим. Това е всъщност хроника на една предизвестена смърт. Али два ще дойде по формата на Омикрон или друг щам, който ще измислят под, като свършат латинската азбука, предполагам, че ще минат към китайските иероглифи, защото гледам, че те са никнат като гъби вариантите. Това само ще е да задълбочи обективно съществуващ проблем. Този обективно съществуващ проблем беше заложен още в началото на 90-те години и вашия преждеговориш събеседник може да ви разкаже очарователно неща, ако иска, но то няма да го направи никога. Как беше разбил на системата на българското здравеопазване, но пък то от друга страна не може да не бъде разбито, защото то е елемент пък още по другата по-голяма система. Цялата социална система, която също беше съсипана и в момента ние стоим пред разбитото корито. Нищо няма да стане от всички така наречени пази Боже мерки. Тук имате изначално погрешен фундамент, на който се строи паянтова сграда, която всеки момент се срутва. Настоящите управляващи, има ли страх от тях да действат с размах? Ето и господин Иван Костов, за който ви споменахте, каза, че има спешна нужда от здравна реформа.
Имат ли воля обаче за реформи? Какво разбирате по здравна реформа? Не, че съм специалист в областта, но точно си представяте под здравна реформа. Ние сме с тази реформа от поне от края на 90-те години, от 99-2001 някъде. Когато, нали, беше, така да се каже, манната небесна се изразяваше в деетатизация, защото държавата е лошо стопанен, дерегулация, пазара щял да реши всичко, болниците, търговски дружества, производството на урода е известен като клинични пътеки, в резултат от което, че България е българското население от 9 милиона и 3 милиона, в 3 милиона падна надолу. И най-същественото е, че ние имаме най-високата смъртност в Европа. Факт е. Да говорим повече. Какво има да говорим повече? Е, очевидно, тук по-скоро трябва да говорим. По-скоро тук трябва да говорим в категорията на наказателния кодекс, но проблем е, че дори прощавайте за метафората, дори да ги избесим всичките се тая. Злото е сторено. И то е необратимо, тъй като тези социални системи имат мощен инерционен момент и вече не могат да се възстанови това, което е било, или то да бъде адаптирано към едно друго лице. Кои се справиха най-добре с така наречената криза? Използвам този ефемизъм. Колкото да е странно, и за това много не се говори. Това са Китай, това е Беларус, това е Швеция. Всеки по своя начин. С мощно участие на държавата, силна регулация, недопускане на спекулации по въпроса и така нататък. Нито една друга система, дори прехвърлената германска, не може да се справи с проблема. За Америка не говоря. Вървим към край на този разговор, професор Христов. Как ще продължи промяната? През 2022. Знаете ли, имах едно време един старшина в казармата, когато в България имаше армия, имаше и такива чинове, та той беше старшината Бай Христо, 96-та танков полк, беше формулирал първото основно движещо противоречие на българския преход. Колкото по-натам отиваш, толкова по-насам идваш. Така ще ви отговоря. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Чухте социолога, професор Иво Христов.